Георгиев, да започнем от там. Защо има такава активност от страна на асоциацията точно сега? Притесниха се от реакцията на институциите, на обществото ли, че искат такива предоговаряния, които впрочем не се случат за първи път да увеличават таксите телекомите. До сега обаче никой не обръща внимание на това да иска да предоговаря каквото и да било от тяхна страна. Най-напред ви благодаря за поканата да представя позицията на Федерацията на потребителите по тема, която породи огромно недоволство. Милиони потребители. И може би това е основната причина на асоциацията да се ослушат, да разберат какво става, а не толкова са притеснени от позицията на държавните органи. Те показаха, че имат чадър. Питам ви, защото тук дори Мартин Димитров, който ни гостува преди няколко дни, каза, че ще се предприемат и законодателни инициативи, за да не се допускат повече подобни неща, включително и това потребителите да имат право да се отказват от договорите си без да дължат неустойка в такива казуси. Сега, именно за да не се стига до някакви такива рестрикции законодателни, за това ли се опитва да се договорят нещата и клаузите? Или ще се върви към законодателна промяна със сигурност? Госпожо Христова, на 12 май Федерацията на потребителите навършва 34 години от своето учредяване. И през този период се наслушахме на какви ли инициативи проформа. В това число и от Народното събрание. Аз няма да забравя, защото имах възможност по-предишното събрание да внеса предложението за така наречените колекторски фирми, които издавателстват над хората. Много трудно прекарахме предложението на първо четене и на второ четене се сблъскахме с лобистските интереси. И на база вашия опит смятате, че тук инициативите на институции, в частност Народното събрание, няма да бъдат меродавни, що се касае мобилните оператори? Това ли казвате? Просто в момента разбрах, че има голямо недоволство и в Народното събрание бившите колеги се чуят по какъв начин така индилуенци. Защото опита показва, че българският потребител наистина е така. Ние колко години, 34, ежедневно се срещаме в нашия офис с хиляди хора. Би казал, че се превърнахме в изповедална на мъката на потребителите и можем да кажем, че българският потребител е най-ощетен в целият Европейски съюз. И за това, когато се породи вече недоволство, в случая имаме огромно недоволство. Тук не става въпрос за 10 000, за 100 000, става въпрос за милиони. И затова и асоциацията предприе този ход. До сега имаше посегателства в какви области. Минахме през двойния стандарт на храните, този потребителски Франкенщайн, аз така наречен Топлофикация София, продължава да издевателства и дойде реди на мобилните оператори. Но само да направим едно уточнение, че все пак до момента от асоциацията и мобилните оператори казват, че за разлика от друго поскъпване на други, например, хранителни продукти и така нататък, тук всичко е така или иначе регулирано. Стъпва се на едни обективни данни от НСИ, договорите, предварително хората могат да си ги прочетат, дали са съгласни или не. Някак си казват, че всичко до момента е законово и по европейски регламент. Да, просто не е вярно. Просто не е вярно, защото първо потребителите на мобилни услуги, на техни се представя един договор и те нямат право да разсъждават върху него. Просто го подписват или трябва да отиде при един друг мобилен оператор. Той предлага същите услуги, което подсказва, че на лице имаме и картелно споразумение. Те влизат. Но това се доказва. КЗК, например, трябваше да докаже такава неравнопоставеност или пък аз си направих труда и видях, че Комисията за защита на потребителите също многократно е проверявала тези клаузи и винаги е излизала с констатацията, че няма противоречие с закона. И доста е глобявала, между другото, мобилните оператори. Въпросът е какъв е размер на глобата. Това е друга тема. Но вижте, само при няколко дена Комисията за защита на потребителите, поставена пред свъртен факт, организираха едно, това беше събеседване. И нали всичко друго, знаете ли какво се разбра? Че специализирана дирекция към тази комисия, още миналата година, по това време представили 3 доклада, че не бива да се даде възможност за повишаване на цените. И се оказа, че тия 3 доклада са били скрити от председателя на комисията. И в продължение на 1 година тези доклади не се разглеждат. И аз затова казвам, че държавата просто е опънала чадър. Министър на икономиката се ослушва. Това е сериозно твърдение. Опънала чадър. Това беше казано на самата среща от един от комисарите,
който каза: господин председател, вие защо в продължение на една година не разглеждате тези доклади? И той каза: не съм ги виждал. Той каза, че... Не каза, че не ги е виждал, но между другото каза, че два доклади са изчезнали. Как са изчезнали доклади, извинявам се много? Това са официални документи. Как изчезват от комисията? Наред са органите, които се занимават с тези преследвания, но ние от нашата позиция още на тази среща казахме, че започваме кампания за колективен иск. Защото сме убедени, че имаме на лице нелоялна търговска практика. Аз ще ви кажа аргументите от нашата позиция. Първо казахте подписването на договорите. Да, на вас ви се представя един договор. И вие имате право да го подпишете и не да го подпишете. Но в модерния свят без мобилен оператор не можете. И отива при другите два. Те ви предлагат същите условия. Тоест потребителът няма право на избор. И тъй като говорим за аргумент, инфлацията, никъде в договорите не е записано, аз нося договор при мене, че в резултат на инфлация трябва да се повишават цените. Абсолютно никъде. Между другото, това не е практика и в Европейския съюз. Да приемем, че има дефлация. Или намаление на потребителския индекс. Вие смятате ли, че се намали цената? В никакъв случай няма да се намали. Дали ние вярваме в това или не, няма значение. Важно е какво е подписано и какво така като договори има потребителя. Никой не казва, че в договорите се включват и условия, т.е. услуги, които потребителя не ги желае. Но когато той се усети, че е подписан такива условия и иска тези услуги да се елиминират, няма как. Те казват до края на договора това. Когато е подписал договора, те са упоменати там. Той се е съгласил на тях един вид. Когато по-възрастни хора отидат да получат един мобилен оператор, те му дават един апарат, който дори не може да отчита и времето, така да се каже. И тая възрастна женичка или възрастен дядо, така да се каже, му представят такава услуга. Той е по-ласкан, приласкан по някакъв начин и подписва. И чак накрая се усеща. Но бих казал нещо друго, че при подписването на тези срочни договори потребителът е прикован като крепостен силен. Той за тези 2 години няма право да се отказва, защото следват големи санкции. И затова твърдя, че тук имаме на лице нещо като параграф 22. Потребителя не може да излезе това, което не е практика в Европейския съюз. Тогава кажете сега какви са решенията. Това наистина е така с напускането и сменето на мобилния оператор. И между другото, точно Народното събрание мислят как да направят по-конкурентна среда. Дори мислят за посредници, виртуални оператори, така наречени. Аз съм разговарял с колеги от Народното събрание в всички парламентарни групи, защото не бива да се гледа на потребителя като партийно заангажиран, етически заангажиран. Той просто е потребител и всичките те трябва да бъдат защитавани. Според мен трябва да се направи така регулация, че потребителя да може да излезе от прегръдката на един мобилен оператор и по всяко време да отиде при друг мобилен оператор. Който ако предлага същите услуги и условия, не се ли въртим в параграф 22? Ти ще напуснеш единия? Когато той има право да напуска един мобилен оператор по всяко време, без да има санкция, тогава се повишава и конкуренцията, нали разберете? И след като сме притеснени от цялата тази ситуация, както и в други случаи, разбира се, ние сме го доказали от Федерацията, ние на тая знакова дата 14 февруари от любов към мобилните оператори решихме да започнем тази кампания за колективен иск. Между другото, БСП също излязоха с позиция. Партньори сте в случая в това начинание, така ли? Да, ние приемем позицията на БСП и ще приемем позицията на всяка парламентарна група, защото трябва да защитаваме хората по принцип. И затова аз използвам вашата покана да се обърна към всички потребители да ни помогнат. Как? За колективен иск. Ние сме пуснали в пространството едни искове. Те вече са запознати хората, да ги изпратят по електронната ни почта на FCB, именно на потребители, средна черта, bg.org или на нашия почтенски адрес Веслец2, за да можем тук в рамките на още 2 седмици да съберем тези жалби и да предявим иск през съответните органи. Защото в момента мобилните оператори се оправдават, че заради една и друга ситуация намаляват техните приходи. Но аз ви питам, защото знам, че вие си любители на футбола. А как може мобилните оператори да са спонсори на футболни клубове? А защо да не бъдат?
да се грижи за потребителите, не да повишават цените и след това от печалбите се да отделят за футбола. С усмивка ще отговоря на този въпрос, че така или иначе всички в момента са се насочили защо и хазартни игри да бъдат спонсори, защо определени други фирми да бъдат спонсори. Тогава футбола няма да има спонсори. Имам симпатия към футбола, но в край на краищата да не се повишават безразборно цените, защото хората трябва да знаят. Санкцията. Попитахте колко санкции има до сега. През последните години са наложени 60 акта на обща стойност 3 милиона. В Европейския съюз има наредба от 2019 година, според която за доказване на нелоялна търговска практика еднократната санкция е в размер на 4% върху оборота. Или ако не може да се докаже оборота, тогава еднократната санкция е 2 милиона евро. А при нас е 50 хиляди лева. Нали разберете, че в България в момента има рай за монополисти. В това число и мобилните оператори, затова те си правят каквото искат. Добре. Какво да кажем? Тема с продължение ще видим точно и в преговорите. И точно защото е тема, която доста често повдигаме, е любопитно да видим как този път ще се развият нещата, защото предходните пъти не е имало резултат. Не, мисля, че това път ще има и затова се обръщам към потребителите. Подавайте масово жалби, масово искане, за да вкараме ние нашето искане, колективен иск. Мисля, че този път ще се умеем. Затова асоциацията се усетиха и се чуят по какъв начин да излязат от ситуацията. И искат преговори. Добре. Благодарим ви много.